Здравейте, хора от YouTube. Аз съм... Ох, извинявайте. Аз съм Wearname 987 и днеска снимаме с моя приятел. Дам нещо си. Да, 789. В сервера Slivencraft. Ако искаш да покажем лаповете. Добре. Аре, първо започваме от Warp Drop Party. Да, Drop Party. О май гад, той скочи се една стрела. Изчакаме сега. Аз съм на Drop Party-то. Значи тук сигурно, защото ние не ходим много често на такова, на евенти. Аз тъкмо сега му пратих сървър и той влезе, да снимаме. Аз преди бях влизал. Да, и тук сигурно има парти и хвърлят работи. Или пък слагат честове с такова. Да. Слагат честове и ги пълнят. Enchant е втория. Warp Enchant. Отиваме на Warp Enchant. Да, аз написах вече. Ето това ми е инвентарите. После Warp End, после Warp XP. Добре, сега... Enchant-а и... до кой левел е? Дай нещо да видя дали мога да го енчантна. За кой левел си? Аз нямам неща да енчантване. Ще глави. Знаеш, че в един сървър съм слагал статуята на Сакадаун. Добре, чакай. И ето... Тук за 30 левел слагате нещо, енчантвате на 30 левел. И така. Ето го и Веном. Това е имитатор най-вероятно. Да. Сега да видим Warp End. Warp End, да. IP-то ще го има в описанието. Тук Warp End. какво се прави? Ето го. Диамантени. Сигурно тук е PvP. Да, ще да скоча. И не скачи, защото... Там е PvP. Пред тебе дали си ги килнаме тези двамата? Не. Да покажем XP. Да. Warp XP. Аз се